Здравейте и добре дошли в едно много романтично видео. Надявам се да съм успяла да предам това усещане и на вас. Аз съм Глория, дизайнер и създател на плетени изделия и преподавател по плетене на една кука за деца в творческо ателие Artroom в град Казанлък. В днешното видео ще ви покажа подробен видеотуториал как да си изплетете сами лале, дори и да сте начинаещи в плетенето. Защото най-хубавото на плетените лалета е, че никога няма да увяхнат. На мен са ми много любими и затова реших да направя това видео за вас. Ако вече нямате търпение, хайде да започваме. За цветът на лалето използвам преждена перформанс, за листото и стеблото на Yarn Art Jeans, кука 2,5 мм, игла и още някои неща. Започваме първо с изплитането на листото. За целта ще си направим синжирче от 21 въздушни бримки. Първо правим началния възел и след това 21 въздушни бримки. Двадесет и една. А във втората бримка след куката изплитаме един нисък пълнеж. В следващата изплитаме още един и в третата трети нисък пълнеж. В следващите две бримки правим по един полупълнеж. Ако не знаете как се плете полупълнеж и висок пълнеж, може да гледате видеото ми за основните бримки. В следващите 10 бримки остават ни 15, но в следващите 10 бримки изплитаме по един висок пълнеж с една наметка. Тоест 10 високи пълнежа с една наметка. И накрая трябва да ни останат 5 бримки. Един, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9 и 10-тият висок пълнеж. Следват същите бримки, с които започнахме в началото, но в обратен ред. Два полупълнежа, по един във всяка бримка и 3 ниски пълнежа. Отново по един във всяка бримка. В последната бримка, в която направихме последния нисък пълнеж, ще добавим още 2 ниски пълнежа. Промушвате в същата бримка и изплитате още 2 ниски пълнежа.
за да може да завием и да започнем да плетем от другата страна на синжирчето. Този край на преждата може да си я държите и да плетете около нея. Сега отново следват два ниски пълнежа, като виждате вече промушваме от другата страна на синжирчето. Два ниски пълнежа. В следващите две бримки по един полупълнеж. След това 10 високи пълнежа с една наметка. Като през цялото време си държите този конец, за да може да го скриете вътре в бримките. Ако ви е прекалено дълъг, може да го отрежете в някакъв момент, за да не ви пречи. Виждате се ясно местата, където трябва да промушвате. Ето тук, където са бримките от другата страна. Десет високи пълнежа. Десетия ми висок пълнеж. След това следват два полупълнежа. Втори. И два ниски пълнежа. Тук имаме още една бримка накрая, ето тук, в която трябва да направим два ниски пълнежа. Изплитаме един и след това промушваме в същата бримка още веднъж и изплитаме втори нисък пълнеж. Следва още един последен ред, който трябва да изплетем, като особеното при него е, че ще сложим тел, за да може листото да заема нужната форма. Използвам такава тънка тел, бижутерска. Може да използвате каквото имате под ръка. Изрязвате с дължина около сгъната на 2 около 15-16 см, т.е. около 30 цялата дължина. И едновременно ще плетем в бримките и около телта. Затова я поставяме по този начин отзад. И в началото ще ви е малко трудно да я държите, но щом се захване плетката, ще стане по-лесно. Промушвате в първата бримка, под телта преминава куката, взимате преждата и си изплитате нисък пълнеж. В този окрайчващ ред ще плетем само ниски пълнежи, по един във всяка бримка.
Важно е телта да остава в самата бримка. Хубаво проверявайте дали куката минава и под телта. Така плетем само ниски пълнежи, докато стигнем до върха на листото. Ето това се получава. Ако ви е трудно по този начин, може да се опитате след като направите този украчващ ред да промушите телта в бримките, но предполагам, че ще ви отнеме повече време и затова този вариант е по-лесният. Вече съм почти до върха. Виждате, тук отгоре има една бримка, която е точно на ъгълът. Имам още две бримки преди нея. И в тази връхна бримка, която съвпада точно с средата на листото, ще изплета 6 бримки нисък пълнеж в нея. Промушвам за всяка от 6 бримки, промушвам в нея 3, 4, 5 и 6. Така ще се оформи един хубав край на листото, хубав връх. И след това преминавам към следващата бримка. Тук отново само по една бримка нисък пълнеж. Всички останали до края. През цялото време плета и около телта във всяка бримка. Остават още 3 бримки до края. И последната. Ето какво се получава. Много по-добре е, когато има тел в такива елементи. Изрязвате преждата, изтърпвате конеца. След това изравнявате краищата на телта горе-долу да са равни и трябва да пресучим двата края на телта. Просто хващате, леко ги раздалечавате и започвате максимално плътно до листото да навивате
цялата тел до край. По този начин. Раздалечавате ги настрани, хващате и завъртате. Това е финалният резултат на листото. Може да си изплетете още едно, ако желаете вашето оле да има повече от едно листо. И следва да направим цветът или чашката на лалето. Започваме с магически кръг с 6 бримки нисък пълнеж. Една, две, три, 4, 5 и 6. След това затягаме кръгът и преминаваме към следващия ред, в който ще наддаваме във всяка бримка, докато получим 12 бримки общо в реда, т.е. наддаваме в всяка една от тези 6 бримки, като първата бримка е ето тук. Изплитам я и поставям маркера на нея. За да си отбележа къде е началото на реда. И в тази бримка трябва да направя още една, като промуша куката в същата бримка. Това е първото наддаване. В следващата бримка отново ще направя две. Второто наддаване. Трето. Четвърто наддаване. Стават ми още две. Пето. И шесто. Във всяка бримка изплитаме по две бримки нисък пълнеж. Стигнах до маркера. В следващия ред ще надаваме през една бримка. Премахвам маркера, за да направя първата бримка от реда. И го поставям на тази бримка, която направих. Тя ми е първата бримка от трети ред. Наддаване през една бримка означава една бримка, наддаване, една бримка, наддаване. Вече имам една бримка, в следващата правя наддаване, т.е. изплитам две бримки в една. Следва една бримка и след това наддаване. И така продължавам до края на реда, като редувам един нисък пълнеж, едно наддаване. В края на този ред трябва да имам 18 бримки общо.
Може да прецените дали сте сгрешили, ако завършите с наддаване, означава, че сте плели правилно. След като сте започнали с една бримка, трябва да завършите с наддаване. Имаме още 2 реда с наддаване. В следващия ред ще наддаваме през 2 бримки. Изплитам първата. Поставям маркера на нея. Изплитам втората. И в третата наддаване. Отново 2 бримки. Последователно. И в третата наддаване. И така редувам 2 бримки нисък пълнеж, 1 наддаване, докато стигна до края на реда и трябва да завърша последната бримка с наддаване. Стигнах до края на реда, изплетох и последното наддаване и следва последният ред от редовете с наддаване. В този ред, който завършихме сега, трябва да получите общо 24 бримки. Следващият ред наддаваме през 3 бримки. Изплитам първата, поставям маркера на нея. Изплитам втората, третата и в четвъртата наддаване. Следват отново 3 бримки последователни. 1, 2, 3 и в четвъртата наддаване. И така до края на реда редуваме 3 бримки нисък пълнеж и 1 наддаване. Ето го и последното наддаване преди маркера.
с това завършваме последния ред с наддаване, като тук общият брой бримки, които трябва да получите, е 30. Хубаво е да си ги проверявате, ако сте начинаещи и ви се случва да пропуснете някоя бримка. Следва да направим 10 реда с по 30 бримки, т.е. без да наддаваме, като маркерът може да остане тук. Той ще ни служи за ориентир откъде започват тези редове. Не е нужно да го сменяте на всеки ред. Накрая ще преброим редовете. Маркерът ще ни отбележи първия ред от тези 30 реда. Оставям го тук и започвам да плета във всяка бримка по една, без да наддавам, докато изплета общо 10 реда. Стигнах отново до маркера и си продължавам без да го местя. И ето тук виждате как се забелязва кой е първият ред и така ще ви е по-лесно да ги преброите. Вече изплитам последните няколко бримки от 10-тият ред. И ето сега ще ви покажа как да си ги изброите. Отляво на маркера започвате 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Може да свършите реда горе-долу на едно ниво с маркера. Изрязвате прежата, като оставяте малко по-дълъг конеца. Издърпвате я по този начин. С помощта на иглата промушваме преждата през тази бримка, която е следващата след последната. По този начин под двете части, отпред-назад, издърпваме и след това промушваме иглата по средата на последната изплетена бримка, т.е. между предната и задната част, а отзад я промушваме и под тази допълнителната част на бримката. Ето така. И издърпваме преждата и леко затягаме.
сега следва да съединим всички части. Вече сме в най-интересната част, а именно сглобяването на лалето. Започваме от дръжката. Аз ще използвам ето такъв кабел, който изрязвам с дължина около 25 см. След това взимате и зелената прежда и си включвате силиконовият пистолет или си приготвяте лепилото, което ще използвате. Аз ще използвам силиконов пистолет. Слагате една точка силикон малко по-навътре от края на кабела. Поставяте преждата по този начин, като краят ви остава надолу и започвате да навивате около кабела и около краят на преждата, като се стремите да навивате максимално плътно, за да не прозира отдолу това, което използвате, било то кабел или тел. Навивате по този начин плътно. И от време на време поставяте по една точка силикон или лепило, за да може хубаво да се застопори преждата и да не се размърда в някакъв момент. Едновременно навивате и затягате. Ще навиваме до на определено място, където ще сложим и листото. Сега ще ви покажа колко. Навивате до около 8-9 см от краят на телта. Поставяте си отново капка силикон, за да фиксирате преждата. Поставяме листото по този начин. Стремим се преждата да остане отгоре, отпред. Поставяме листото наравно. Леко отваряме и слагаме една капка силикон и го залепяме. Внимавайте да не се опарите. Придържате го докато силиконът изстине. И сега започваме да навиваме и около листото. Този конец може да остане, също не е нужно да го режете. Навивате и затягате. Когато прецените, че сте навили достатъчно, слагате отново една точка силикон, за да фиксирате. Навивате прежда до тук и продължавате да навивате надолу. Вече около стеблото и около телта, която остана от листото. Като отново от време на време слагате по една точка силикон или лепило. И навивате по този начин додолу.
Когато стигнете до края, изрязвате преждата, слагате и малко силикон и внимателно скривате краят на кабела или телта. Изрязвате ненужната прежда. Това е готовата дръжка. Преминаваме към поставянето на чашката. Както ви написах допълнително, да не затягате много магическият кръг. Сега ще си го разширя по този начин, за да може по-лесно да влезе тук. Промушвате кабела в този център, който се образува. И промушвате и през преждата. Внимателно, като леко завъртате. Ето така. Може да обърнете леко чашката, за да не ви пречи. Сега трябва да си скъсате малко от фолиото. От което си правите малко топче. Горе-долу, толкова голямо. Може и колкото орехче да го направите и го промушвате в телта. Ето така. Ако ви излезе отгоре телта, ще си направете по-голямо топче. Промушвате го, за да се образува такава дупка. След това слагате силикон на телта. И промушвате отново в топчето. Издърпвате си вече чашката хубаво нагоре, да се опре в топчето. Ето я. Може да затегнете с този конец магическия кръг. Скривате го вътре. И започвате да пълните чашката с пълнеж. Слагате постепенно само на дъното. Хубаво уплътнявате по краищата. Хубаво около топчето. Пълните я до средата, не догоре, като пазите този край на преждата да не остане вътре. Ето вижте как. Трябва да получите ето такава форма като камбанка. Проверявате с лек натиск дали има навсякъде пълнеж и дали е равномерно разположен. Ето и отвътре пълните до средата и в финалната част ще затворим отгоре цветът. Използвате игла за тази цел. И това, което трябва да направите, е да сгънете цялата чашка на две. Като се стараете там, където е преждата, да бъде в средата на цялата половина. И промушвате срещу положно в бримките. Издръпвате. След това връщате в съседната и изваждате там, откъдето започнахме.
Правите го още веднъж, за да се застопори добре. Като втория път изваждате през средата, през отвора. Ето така. И сега сгъвате тези части, които останаха още на две половини. Промушвате през средата на едната. След това се насочвате към другата. Изваждате оттам иглата. Връщате отново. И така няколко пъти, като постепенно затягате, за да се затворят хубаво частите. И накрая може просто така да прекарате от горната страна, да затегнете. Хубаво. Промушвате конецът вътре в самата чашка. Изваждате го от произволно място, без много да затягате. Промушвате го там, откъдето сте го извадили. Изваждате го от друго място и така няколко пъти, без да затягате, преди да го отрежем. Ето така и вече мога да го отрежа. Оформяте хубаво цветът вече и листото. Може да го оформите в позиция, в която ви харесва. Дръжката също. Това е предимството да използвате тел. И това е финалният резултат. Ако видеото ви е харесало и ви е било полезно, напишете ми го в коментар и се абонирайте за каналът ми. Така ще ми помогнете да го превърна в един от най-добрите канали за плетене в България. Ще очаквам да ми изпратите вашите снимки на красивите букети, които сте направили в социалните мрежи. До скоро от мен и ще се видим в следващото видео.